Здравейте, приятели на Мачкаст! Предстои последния от четирите епизода на запис, който правим, докато си почиваме малко, разбира се. Побързам да кажа да ни последвате в профилите ни в Instagram, в TikTok, в Facebook на Мач Телеграф и в Телеграф, разбира се, да си купувате вестниците всеки ден и Мач Телеграф и Телеграф, да ни последвате, да цъкнете на камбанката в YouTube канала на Мачкаст, да ни последвате и в VBOX, да четете сайта Telegraph.bg, разбира се. Всичко това не е доста ангажирано, ама не го забравяйте да го правите, защото е важно. В тези епизоди, както знаете, се забавляваме, някои триумфират, други се срамят, но това е положението. Затова не ни пука особено, разбира се, колеги. Започваме пак с матч шах. Разбира се, очакваме и старта на Лудогорец в Шампионската лига. Ще видим какво ще се случи и там. Когато записваме този епизод, разбира се, все още не знаем подробности, затова не коментираме. А пък вече следващата седмица очаквайте юбилея, 50-ти епизод на Мачкаст. Ще бъде голям купон. Да. Със сигурност. Но, нека да си започваме сега с игрите. Кате, боги. Имам да наваксам, колеги. Една точка те води, Богомил, така да. Че... А играта става все по-интересна. Давай с камък, ножица, хартията, започваме да видим. Точно така. Момчета, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Така, за пореден път Богомил ще бъде първи. С какъв знак ще играем? С кръгче в средата започваме. С кръгче в средата. Така да кажем на нашите зрители, че хоризонтално са отборите на Лудогорец, Левски и ЦСКА. А вертикално е играч от Африка, играч от Южна Америка и играч от Балканите. Предимството на Богомил. Да, с кръгче, разбира се, в средата, както винаги, играч от Южна Америка и Левски. Манола Мендоса, любимец на феновете на Левски. Добре. Аз ще изригна с един Абел Анисе, африкански играч от Лудогорец, който вече не е част от Лудогорец. Да, игра доста. В България. Аз имам играч от Балканите и Лудогорец. Младен Кашчелан. Това е дълбочина, нали? Черногорец. Играл при първата титла на Лудогорец. Добре. ЦСКА и Африка. Срещат се в Дауда Бамба. Благодаря ти. Аз играч от Африка и Левски, Гара Дембеле, разбира се. Ама не е то Гара Дембеле. Така, пенати си на... Играч от Балканите, разбира се, тук не включваме България. Да. И Левски... Предрак Пажин. Добре, приемаме. В този момент в форми може би реми. Поредното реми. Ами. Да, форми се. Аз ще кажа играч от Южна Америка в ЦСКА Бран Морено. Бран Морено, аз да. Да, точно така е. Така, истина. Да. Аз ще кажа играч от Южна Америка в отгоре. Не знам, ще се справиш ли? Матиас Тисера. Айде. Ай. Каза продаване за 8 милиона евро, Игор Тиаго. Не искам да го казвам. Не искаш, добре, ще го запомня. Боги, за теб остана играч от Балканите и ЦСКА, въпреки че да отговориш или не отговориш. Да, този... пак завършва на 0-0. Тя да видим кой играч от Балканите. ЦСКА те са наистина толкова много, че... Че не мога да се сетиш. Да, да. Еми към Диан Максич и Вартар. Еха. Да. Момчета, поредната футболна драма завърши 0-0. И всичко се реши в последния. Ма ти знаеш как да играеш морски шах, не? Сегаш просто рандом. Да. Знаеш как да играем морски, знаеш за Хикс. Тупа топката, тупа топката. Професионалисти. Да, възползва се от момента ми на слабост и сега вече тупа топката. Игра за реми, али 0-0. Има го в зара. Играем за победа, бе. Добре, нека сега да видим как пък ще се справят момичетата на матча Куиза. Момичета,
Време е за последния матч, кои са от тази серия, които правим на запис. Много добре се представихте и двете до момента, много малко грешни отговори дадоха. Надявам се, че и всичките наши зрители са били така доволни от това, което сме направили и пък са и научили по нещо, както се казва. Последната тема, която ще обърнем внимание в тази серия от епизоди, е Висшата лига на Англия. Готови ли сте? Напълно. Винаги. Добре, по спомени, Лиде, миналата седмица ти спечели последната игра. Да, може да кажеш, аз съм победителят. Чакай. Така, няма победител, да казвам, да не ме обвинят в пристрастия, както се казва. Всичко трябва да е честно. Победителя ще излезе ясен от тая игра, само да ти кажа, така че... Хайде да видим, Катенце! Хайде! Добре. Първи въпрос ли е? С колко гола Ерлин Холанд стана голмайстор на Висшата лига този сезон? Отговор А 30, отговор Б 36, отговор С 40. Това го знам, на моето брат, че е един от любимите футболисти, 36. Правилен отговор. Кате, колко хет-трика постигна Ерлин Холанд през този сезон в Висшата лига? Отговор А 2, отговор Б 3, отговор С 4. Де знам, 2 може би. Не, грешен отговор. Кате, цели 4 хет-трика постигна Ерлин Холанд срещу Кристал Палас, Нотингам, Манчестър Юнайтед и Уверхемптън. Ранно предимство получаваш ли, де? Ако разбираш си, отговориш на този въпрос. Кой направи най-много асистенции през сезона в Висшата лига? Отговор А – Кевин Де Бройне, отговор Б – Мохамед Салах и отговор С – Леандро Тросар. Отговор А – Кевин. Кевин Де Бройне, 16 точни подавания направи белгиецът и става номер едно по този показател. Кате, слушам. Не се отчаявай, а отговори на следващия въпрос. Кой вратар постига най-много чисти мрежи този сезон в Висшата лига? Отговор А – Алисон, отговор Б – Аарон Рамсдейл, отговор С – Давид Дехея. Давид Дехея, разбира се. Точно така, цели 17 чисти мрежи постигна испанския вратар. Лиде, кой треньор стана най-много пъти менеджер на месеца? Отговор А – Хосеп Гвардиола, отговор Б – Еди Хау, отговор С – Микел Артета. Ами, не съм много сигурна, Гвардиола. Не, грешен отговор ли да е? Верният отговор е Микел Артета, цели 4 пъти стана мейджър на месеца. Не се радвай. Не се радвай. Добре, Ката, знаеш ли кой спечели наградата за мейджър на сезона тогава? Отговор А – Микел Артета, отговор Б – Хосеп Гвардиола и отговор С – Юрген Клоп. По нашата Айде, стратегия. Айде, нашата стратегия. Те кажа, че това е Гвардиола и ако е той, просто... Сме ти разбили логиката. Еми да, това е верно. Нямай, почваме да ставаме тим срещу теб. Да. Така че следващия път с Богомил може пък и двете да ви бием. Да. Вие ни бите. Може да се пробвате срещу нас двете. Абсолютно. Добре. Лида, айде да те изпитам на следния въпрос. Кой тим постига най-дългата победна серия през сезона? Отговор А – Манчестър Сити, отговор Б – Арсенал и отговор С – Ливърпул. Манчестър Сити. Точно така, Манчестър Сити и 12 поредни победи постигнаха хората на Гвардиола. Кате, а коя е най-дългата серия без загуба, която даден отбор е постигнал и кой е той, нали съответно? Отговор А – Манчестър Сити, отговор Б – Арсенал, отговор С – Нюкасъл. Тук знам, че е Нюкасъл, защото моята приятелка, когато живее в Лондон, гаджето е от Нюкасъл и тя ми каза. Точно така, 17 поредни мача без загуба за свраките. Последни два въпроса, момичета, да видим, ще има ли победител. Лиде, кои отбори изпаднаха от Висшата лига тази година? Отговор А – Лестър, Лийдс и Саутхемптън. Отговор Б – Евертън, Лийдс и Саутхемптън. И отговор С – Нотингъм, Евертън и Борнемут. Отговор А. Знаеш ги, за кова ги при да още да кажа всичките. Браво на теб. Лестър, Лийдс и Саутхемптън, за съжаление, няма да са част от елита на Англия следващия сезон. Кате? Сега всичко е в моите ръце, нали? Да, победата вече е мираж, но равенството още е в играта. Ако отговориш на следния въпрос. Кои са новаците в елита на Англия? Отговор А – Фулъм. Отговор Б – Отговор А – Фулъм, Шеффилд Юнайтед и Лутън. Отговор Б – Бърнли, Шеффилд Юнайтед и Лутън. И отговор С – Ковентри, Барнсли и Шеффилд Юнайтед. Тук му би. С пистолет ли? Не с пистолет, ама с въпрос. Пак ще игра на тото. Играй. Давай. Просто не знам кое получава да ти се, така че
Те, но не ти се получи този път. Но... Ма, ако искаш, помисли си, имаме време. Отговор две казвам. Добре, това е правилният отговор. Бърли, шеф, е, това е, човек може малко да помисли, за да отговори. Дори да не е отговора, може да научка. Не забравяйте да ни гледате навсякъде. Чакай, не бързай, не бързай, не бързай. Първа ще изпитвам момчетата на матчах. Така е. Аз да си кажа. Но това да ни гледат в TikTok, в Instagram, в Facebook. Благодарим ви, че ни гледате. А нека сега да видим какво ще стане с матчах, нали така? Готов ли си? Успех. Защото вие там сте много е така. Така е. Ами, Боги и Кате, отново ще играем матчах. Последен за тази серия. Пауза. Това, между другото, ще бъде твоя шанс. Това е да последния ми шанс. Другия ще чак декември. Не се знае, може да поиграем пак. Да, да. Аз ще ти хвърлям ръкавицата от време на време. Ще отбягвам темата. Ще казваш, че имаш много работа. Но все пак да видим тук. Но този разговор ще е след... Този камък, ножица, хартия, да. Давайте, момчета, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Така, този път Димитър Пенев започва да кажем, че световен футбол, вертикално имаме испанец, германец и французин, а водоравно Манчестър Сити, Арсенал и Ливърпул. Е, много лесно да си кажа, бой. Еми са. Да видим, така да видим, тя е лесна беше и Черноморе, Боте, Враца, още не може да се сети. Само да кажем за предишните клубове. Един месец по-късно. Борусия Дортмунд и Златна топка Матия Земер. Е. Да. Така. Така, Димитър Пенев, заповядайте. Кръкче, разбира се. Кръкче, това е фернер. Това е, да, абсолютно. Аз ще взема центъра, разбира се, защото той е най-важен в морския шах. И ще кажа Арсенал и германец. Високия голям Пер Мертезакер. Веднага поставяме кръкче в центъра. Може да каже и Месут Юзил, който наскоро приключи с футбола. Да. Аз имам Арсенал и испанец. И това ще казвам великия Санти Касорла. Добре, само ни ще казвам. Санти Касорла. Който се контузи тежко пред очите ми на мача отгоре. Е. Арсенал. Не е почин да скажеш тази история. Еми, това е. Контузи се тежко. Е, между това, толкова тежко беше контузите, че му взеха кожа от ръката, за да му сложат на крака, за да мога да се възстанови разкъсването. Представете си за поставя дума. Беше. Разсейви противник. Да. Разсейваме, да. Вече е загубен. Аз ще изненадам. Ще кажем Манчестър Сити и испанец, разбира се, големият Давид Сила. Страхотен футболист. Аз съм дължен да кажа Ливърпул и французи. Точно нали така. Да. Имаха един ляв бек Трауре, който спечели шампионската лига. Помниш ли? Да, да, да. Добре, връщаш се в играта. Добре. Аз мисля вече да те победя, Бой. Имаш да много те победя, реален шанс, да, ако мислиш побеждаваш правил. Ме, ако имаш тази... И мислиш... ще кажа Манчестър Сити и Самир Насри... и французин Самир Насри. Чай се развълнувах се много, добре, че ще изравня резултата. Така, имаш реалната възможност да го направиш, тъй като... Тъй като... Боги е в шах. С пешката. Еми аз трябва да кажа Ман Сити и германец, разбира се. Не, имаш... Може и Ливърпул, да, испанец. Е, камо Илкай Гюндоган отгоре и това е. Илкай Гюндоган. Да. Испанец в Ливърпул, ще каже Луис Гарсия, бой. В този момент, и в този момент. Айде. Последния момент. Айде, как се прави? Три сол. Момчета, много сте добри, наистина признавам ви. Останаха две непопълнени квадрачета. Искате ли все пак да ги кажем за нашите зрители? Да ги кажем, да. Французин в Арсенал. Колкото искаш. Емануел Пти. Пти, добре. По един. А пък в Ливърпул някой германец да ви се намира? Да. Кой? Големия хав Дитмар Хаман. Да. Чудесно. Е, пена да започваме наравно бъдещето. Беше доста вълнуващо. Виждам ти и ти колко се развълнува. Научих много нови имена. Половината не знам как се пишат, но не това е важното. Важно е да се забавляваме, момчета, и да ни е готино. В крайна сметка това е.
Абсолютно. И нашите зрители да се забавляват с нас в крайна сметка, защото ние го правим за тях, не го правим за нас. Ние сме достатъчно забавни. Да, забавяваме се извън така. Е. Добре, ами толкова от тези епизоди, на които правихме на запис. Надявам се да ви е било интересно, смешно. Разбира се, може да ни така подкрепите в коментарите, може да ни хейтите в коментарите, каквото искате правете. Въпросът е да ни следвате. Да, въпросът е да ни следвате. Ако разбира се сме ви интересни, ако не сте ни интересни, абсолютно, не караме никой. В началото на епизода изредих всички платформи. Трябва да измислим нещо, да не ги изреждам всеки път благо. Към нашия оператор е това. Да се появяват. Но другата седмица, живот и здраве, сезон 2 на Мачкаст започва. Разбира се, с юбилейния ни 50-ти епизод като номер. Ще има купон, черпене, разбира се, анализи, защото започва и българското първенство. Ще има определено за какво да си говорим, за всичко това, което се случва. Благодаря ви, че бяхте с нас. До нови срещи!